проучванията сочат, че над 5% от българските самотни майки нямат постоянен трудов договор с работодателите си, тъй като те не са склонни на гъвкаво работно време, което да удовлетворява техните нужди. Това съответно прави жените по-малко трудоспособни и по-ниско платени на пазара на труда. В България все още битува разбирането за специфично мъжки и женски професии и много мои приятелки жени са срещали трудности в намирането си на работа, която е считана за типично мъжка. Вярвам, че жените трябва да бъдат икономически подкрепени и овластени. Също така вярвам, че Европейският съюз може да предложи политики, адекватни за всяка страна, които да намалят феминизацията на бедността и социалното изключване.